Снимаш ли? Не. А ти да покажа. Снимам те, айде. Снимал, човек. Какво става? Какво става? Всяка се... Я не знам какво става, ти караш. Чекай, мотора си кикерчи. Не, трябва да го закикерчиме тук. Мен, ти знаеш колко ще ни се моторът? Студена ли? Хубаво ли си, аз ми се спетни пластите, вече няма нищо. Добре. Газ! Приключи. Спаста! Като. Верно! Да. Спокойно, имаш на батерия. Газ си тук, той си тук. Ко снимаш? Аз съм Костя, да снима! Това е батерията ни мога. Да. Добре, дай ви мотора, каква марка, пише ли тук? Пише. Не, Емак, гледай. Много се види на този телефон, знае ли се? Чекай да фанем тук отзад е закачването. Айде смени батерията да гладаш от вас. Ма ти снимаш как се сменява батерия ли? Направо Снимай! филм снима. Тук. Това не моля го стъпи така да не бега, бе. Се окости ръцете. От тук, човек. Май по-лесно се отдреви. Те така как си го застъпил с крак да снима. Да, така е. Това най-важната полза. Другия! Взе! Айде! Газ! Не ми от това батерия, нещо няма. Сервото било мотор, да не. Изгорява контроля заради Как ще изгори контроля, сега да не е влезнал вода на него. нали го суши? Много станало влага. Я ти казах. Няма е. Я сега си го носим за балончето. Я даже пак. Дай малко газ на това, бе. Гледам гай, да минем през техни. Да. Само да не падне. Пази се оттам. Ай, че ми замръзна ръцете. Получих сващане. Пучка и изтиване на мозъчета, както човек.